Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от Desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Minecraft Pocket Edition и продължаваме с нашите строежи. Днес ще направим някаква игрална площадка, надявам се да ви хареса и така. Все още не съм я направил, виждате, заедно съм заобградил и тук съм почел да правя главната пътечка, оле боже. Ще бъде малко трудно сега с тия слабчета, докато ги наредя, но ще ги наредя. Така, не сме направили и входа и така. Но сега ще го оправим така. За входа съм планирал да бъде с едно шарничко отгоре. Момент. Тоест е вълната, бе. Айде я. Така. Червено и синьо. Така. Качваме се. Опа. Айде, бе. Така, синьо. Червено. Синьо. Червено. Опа. И tada. Това ще бъде нашият грандиозен вход. С кое да започнем първо? Аз мятам да започна първо с пясъчникът. Ще направя един пясъчник, нещо като увеселително влакче, което ще бъде едно не много увеселително, по-скоро отекчително влакче, понеже сега ще видите защо ще го нарека така. Да направим малкият пясъчник, който ще бъде уж за деца, но тук няма деца, така че ето така. Чуя се дали това отдолу да го ставя до едърт или да го премахна. Айде да го махнем, защото май няма да излезе много добре така. И така е по-добре. Тъй. Опа. Сега да добавим тук пясък, за да е пясъчник, не да е такова някакво трева. Ето го пясъкът. Хоп. Ще ми трябва малко от това. Кажете го, къде са ми тия. Тъй. Тук не трябва така да се получава така. Надявам се да ви хареса цялата идея, нали, с това, което правя, пък ще видиме. Това нека бъде така. Нека бъде свързано. Ето така. Даже ще го вдигнем още мъничко. Хоп. Това е просто декорация, да не се чуете какво правя, това е просто декорация. Леле боже, това къде го шибнах. Така. Ей така. Както казах, това си е просто декорация, не му обръщайте абсолютно никакво внимание. Сега да се захванеме с влакчето, което ви казах, че ще направя. То ще бъде ето тук. Така. Всъщност до това ли да е или да не е до това? Така ще бъде. Ще бъде до това. Защо ще бъде оттекчително? Защото ще се върти в кръг. Просто това ако не побърка някой, аз не знам какво тогава трябва да го побърка. Чупи се де. Това чупене все още не съм го свикнал. Не ще понякога да чупи, понякога пък троши съвсем леко да съм го натиснал и някакво откачащо е. Но какво да се прави? Кърдиме това дърво. Хоп.